Здравейте, легенди, здравейте и добре дошли! Тук съм с Марто! Ритаря! Аз съм Марто! Искам ви кажа, че като цяло сме събрали с камера номер 1, камера номер 2 и нямаме камера номер 3. Но сме събрали тук за нещо много специално, нещо, което не съм правил изключително много време и това е да правя реакция. Не съм правил реакции. Мисля, че от над година и половина не съм правил реакции и днеска гледах един ютубър, който е от новата генерация ютубър. Това е един от малкото нови ютубри, които реално харесва и това е Кралски. Който с казва Мартин, by the way. А така. Много ме кефи този човек. И да, много ме кефи съдържанието му, да. Обаче вече съм на години, които не мога да правя такова съдържание, защото просто съм голям. Малък тарикат. Аз колкото едно време правих реакции брат на Тита и има ни реакции по 100 000 грани, които съм ги скрил, никой да не ги вижда от живота. Защото след да ги има някъде в интернет, е да правих много такива неща, които той прави. Сеш се, кринч е бабки. И много ми напомня на мен, ама по нов начин. Малкия не го е бе, брат. Да, малкия не го е бе. Аз вече не мога, защото занимавам се с бизнес, реклама, имам всякакви неща и не мога сега, не мога, изразвам. Не казвам, че е нещо лошо, просто ще имаш годишна вълз, която много правиш. Примерно тази година за последно снимах лято на Екзе, за моето легендарно влога сега, защото примерно до година правя 28 и много влизам към 30-така. И не важи, ой легенди, после аз тук пиеме с маските на Екзе. Аз това направих тази година. Но! Гледах едно негово видео, което буквално стигна до 50 секунди и си казах малко стари, искам да реагирам на това видео и няма с кой да реагирам по-добре, колкото с Марто Ритаря, с който имам едно от най-известни ми видеа на канала е с него. Тогава той при 3 години трябваше да си направи YouTube канал и не си направи YouTube канал. Но сега си направи YouTube канал. Опитах се, вече го правим, брат. Е, това е играта, няма спиране, брат. Той си направи YouTube канал, той влогва ежедневно, като мен има 770 абоната, така че линк ще остава долу в описанието, легенди след този влог. Ако няма поне 1000, кажете му малко легендарна любов. Моля ви се. Също така имаме много голяма изненада за вас. Как ви кажеш, трябваше да живее с Христомир в Тайланд. Той не успя да направи така, че да дойде. И днеска супер случайно споменах на Марто, че имаме една свободна спалня. Още не ми е казал дали иска да живее с мен. Така че брат, това пред камерата. И ще дойдеш в Тайланд 2 месеца. Заминаваме на 29 октомври, днес си взехме билети. И се връщаме, ти мисля, ние се връщаме, ти може да се върши по някое време. Новите визи позволяват да стоиш до 60 дни без да кандидатстваш, плюс да удължиш с още 30 дни. Това го бях видял между другото. Да, даже бях тръгнал да ходя сега. Да. Даже утре трябва да ходя. Ама има наводнение, той ще прекъсна полета заради това. Има много лоши наводнения, но тук е мови на интернет. Или някъде на екрана, ако я ни сложи. Е, бал съм, кога казвам? На 29 октомври. Значи къща, която нека е 5,3 на месец, на стая излиза 1,7. 1,7? Да. 2 месеца. 3400. Аз сега съм взял някакви къси по принцип, мога да ти... Имаш, искаш ми кажа, че момента можеш с 2 найма. Е, брат, някакви къси такова. Добре? Искаш да бъдеш съкратиран с мен? Ми, брат... Аз ли не искам, брат. Вземи, гледай сега какво става тук, брат. Някакъв 10 евро, батю. 40 лева, окей, остава точно 3000. Добре ли е? Добре. Добре ли е, брат? Чакай да го направим. Да, това става за 2 найма. А? Да. Стигне? Окей. Ще дойде да живее с нас, с мен и Лиза в Тайланд, като ще бъде ебати лудото българско комбо. В смисъл, че с Мартин Диники съм снимал и в Барселона сме снимали заедно и някъде в София, навсякъде с годините ни се познаем от 12 години, 11-12 години, още това аз бях на 13, той беше една година по-голям. Нищо, че не личи, мога съм му баща. Това му предложих днес, когато ето бъде, абе, я, лад, знае, ти давай ни пари и бум. Ето, какво става, брат? Може и да дойде, обаче просто няма да живее с нас, ще си намери друга квартира, просто трябва да види дали ще мога да изкара едни пари, докато дойде правилното време, защото все пак имаме други диджей планове с него, но като не дойде, това означава, че аз няма правя да си подържа диджейските работи. Та! Опа! Кралски! Днес ми ще реагираме на реакция. Дай го, Мартинчо! Пускай ОЕС видео, Мартине! Направи видео за ОЕС! Кралски, къде е ОЕС, камо? Знаеш ли какво е ОЕС? Не. О, не. Знаеш какво е русалки? Да! Мон Бейби ревю. Кралски, реагирай на песента на Лили Иван. Но вече всички очакваме Кралски да ни спаси от Камон Бейби. Още чакам реакцията на най-яката песен Oh Yes. Реагирай на новата песен на Лили Рачкова. Направи видео как реагираш на ужасната песен на Лили Иван. Кралски, искаме реакция на песента на Лили Рачкова. Ама те наистина ли са направили песен? Моля? Те наистина ли са направили? Да, те имат една песен, която има близо 700 000 гледания. И това май е втора така песен, не съм абсолютно сигурен. TikTok, Instagram, YouTube, качвам клип на Мартин Грил, за който съм отделил време. За това съм хора, цял съм
е много луд, брат! Кралски е мега луд! Много е тежи, 50 евро почиш за кралски. Това е един от малкото хора, защото ти знаеш, че с iStout не работиме с много хора, защото си подбираме всъщност добре инфлуенсери. Трябва наистина да са хора, които създават съдържание с кеф, да си имат идентичност и и я пичал предложих да работи заедно, той ми отказа. Да, аз бях супер чарой, бяха. Сигурен си искаш да изпуснеш тази оферта, защото много малко хора работят с iStout, това може да бъде много добре за теб. И пича просто си беше много искан. Не носа бижута, брат. Егова за пича, смисъл. Брат. Защото дори мен това ми прави много добро впечатление, защото той няма да рекламира просто нещо заради добрата оферта и кинти, а просто защото си има принципи, че не носи бижута, няма да рекламира бижута и бях на яко. Егова, смисъл, наистина. Аз бях много впечатлен. Но първоначално бях много чуден. Не, има принцип, момчето, хареса ми. Да, има принцип. Пък е някакъв такъв млад лъв, брат. Да, тигър, брат. Да, който получавам под клипа са искаме реакция, нали ли пача? Брат, ето така влиза, как да не сега доса после, а? Ще докарат инфаркт само на 21, манкало. Кви са тия тъпи видеа? Получваш да ни разочароваш. Разрави... Това имам преди по това, че имам чуш, че съм израснал от тези типове. Не си се представя на 27, братле, да читат така коментари, но го правих преди 4 години. Не казвам, че е лошо, просто казвам, че има възрастова граница. Съм ранкал тъпо! Да в случай, че не сте разбрали двата най-нови тумора на българския YouTube, Лилия Начкова и кучето Иван, решиха озем пръдналия си сериал да за... На мене е... Аз се има по групите, нали знаеш? Кво? Има я по групите, брат, нали знаеш? Ай, тя ли е OnlyFans? А, не, ама има по погледалото, да, малко... О, човек, аз не разбирам какво случва с тази мания, брат. Хора, мисъл, буквално леки жени да правят контент за деца в TikTok. Смисъл, едва никога не съм го разбирал, не мога да разбера, защото това е целенасочено и е странно. Защото то не е за деца, брат. Ама... Това е за момченца. Да, то е за момченца, дори не е за деца, брат. Не... Още по-зле. За да ти някакво подобие на песен. Добре, нека просто да започвам с реакцията, че да се приключва по-бързо. Нека най-накрая чуем тази прекрасна песен. От няколко дена слушам много хубави неща. Водчица имаше малко случайно. Аз водка имам, аз няма да пиеш от тако беше това шофир на моци. Добре, за мен само. Ето имаме руски стандарт. Айде! Лучше ли за украинка? А за нея. Няма как да е толкова зле. Айде, батю Марти! Ясно, нали? В момента. Абе, ти избира малко по-рано реално. Да. Айде, сипа малко. Ама аз не обичам водка с кола. По-добре, ето ти, здраве. А? За малкия лъв, тигър. Внимание, това не е музикален клип. Аз този го знам също и Зиното. Зино! Значи ви са, Зино, аз го познавам. Зино и Гоша. И двамата също. Готини са, братле, но защо занимават с TikTok? Е, това е. Не можеш да говоря на този въпрос. Може би, защото ние сме вече стари. Те не са много по-малки от нас, то това е! Колко дена са по-малки, брат? Еми, брат, 5-6 години има. Не! Как да няма? Зино е готин. Понякога. Поне беше готин, когато аз имах 3-4 разговора с него. До там. Смисъл, реагирал съм на тяхна музика и когато в миналото просто съм се виждал всяка един-два пъти и до там. И аз е така, само съм ги виждал, здравей, здраве. Минаха само 3 секунди и вече се отчая. Това е нов рекорд между другото, никой до сега не беше успял само за 3 секунди да ме отчая. Браво, браво, поздравления! Барби! Бейби, ти си ми в главата, ратата! Вау, аз това трябва да гледам вкъщи и стигам до тази райда, както е полега. Оу, фак! Това искам да го изреагирам аз, обаче не мога просто... Брат, мен ми става лошо, заклева се така. Да. Направо ме сви отвътре. Знаеш какво, може ти е лошо, ти е свито, но пък поне изгледаш много добре, защото носиш iStout, точка, веге! Айде, влизайте! Легенди, всичко, което виждате в мен, тук е бата лайнца, гривните, много готини гривни, пръстът и вече часовник, iStout.bg, може да вземете 10% намаление с промокод DIN10. Промокодът работи и на часовниците, което означава, че може да вземете мега голяма отстъпка на това. Имаме безплатни доставки навсякъде в България за един ден за над 100 лева. А ако не си вземете нещо за над 100 лева, мисля, общо поръчката пак е доставката до един ден в цяла България. Така че нападайте, вчера имахме презареждане. Аз просто презареждането ли е, брат, взех си преди презареждане. Ако сте разглеждали скоро и си помислите, че нещата свършени, вече не са,
и вече са презаредени, може да ги вземете от сайта. Бижуто са от 316 L Premium Stainless Steel, не остават петна по кожата, не си променят цвета и имат доживотна гаранция, което е fucking huge. Доживотна гаранция, така че нападайте линка долу в описанието или пиннати от коментар. Мен това ми е любимото, между другото. Перлите, брат, пръскат. Аз много скефа на перли също, но зависимо от това как съм облечен. Но независимо какъв стил на обличане имате вие, вярвам, че всеки може да подобри аутфита си с едни бижута, часовник, пръстен, дори кралски, може би не носи бижута, ама и гердан и една грива. Знаеш колко по-обрешеш да му гледаш сега? Търсиш си белята, ратата, искаш да съм твоята секси леди. Виж какво ще виж как гледа отзад, моля те, моля те, моля те, бижута. Това момиче буквално се викна и там да снима и се снима и тази адски маска бива на... Тая баба ли се? Това сериозно. Ма представиш ли да взема пари поне за това? Подай момичето пари. Не вярвам. Ако някой е участвал в клипа на тези двамата, взели сте пари? А, пишете гарно долу в коментарите. Аз не вярвам да взели пари. Това е сякаш снимано с синематик мода на iPhone, защото виж как тя и още двама души са в фокус и шкотаро от нея в фокус. Не, това ми е, че странното е, че тая фокус едно се оставили на да, вас. Да, да те погледна. Вижте, даже и момичето в бекграунда се очарваше. Come on, baby! Брат, аз наистина ще повърна до края на песен, ако издържива ще повърна. Аз не мога да повярвам, че това някакво... Или тези хора играят 4D чес и нарочно правят такова нещо, за да се разчуе и да ги натранят. Защото не мога да си представя някой наистина да го направи това, да го слуша и си каже: е, брат, това е супер, това е хитро, не са да пускат по допойстър, видиш? Не коментирам това. Добре и окей. Да, и окей. Не е супер. Не, ама прави, прави. Окей, стоп е. По принцип ще я да кажа нещо ново такова, но е... Окей, бобич. Добре, ти едно време, помниш какви неща сме гледали ние по V-Box и ранният YouTube, примерно Сузанита? Ако, знаеш, сравнявам Сузанита с тази мацка, и двете имат лоша музика, обаче поне тази изглежда окей. Абе, сега като се замисля... Абе, е така... не знам, я знам. Е така... ще свърши работа, добре, хубаво. Никога няма да се откажем от тази реплика, а? Никога няма да се откажем от чигичките за думкане, които правим пред 10 годишните. Бейби, ти си ми в главата, рататата. Бед бой, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси леди. Е, но поне пък един път имам да кажа поне една добра дума за тези лутайки на обществото. И тя е, че най-накрая някой от русалките реши да се сложи някакво подобие на сутиен. Да, вярно е, сега пък над него няма нищо, но все тая. Казвам го, защото все пак, доколкото знаем, на тези коври не има навик да се слагат сутиен. Пичи, има много филтър, зи? Да, е така отправим на малко. Не знам. Това е хубаво да видим. Знаеш какво, аз не мога да си представя защо Весо би участвал в цялото това нещо. Весо е доста уважаван BG изпълнител, беше рапър, сега стана чалга певец, разбира се, всеки търси парите, уважаваме това. Обаче Весо е готин, аз съм си говорил с него, не си спомня дали се познаваме лично, но мисля, че сме си писали за някакви работи, точно няма спомня си, но и съм останал само единствено добро впечатление, сеш се. И имам чув, че това той го прави изцяло, защото знае. Он да хай трейд. Да, защото ще е в TikTok. Това е. Ама аз... това в TikTok ли е? Това е не, не, беше по в кината. Да, бе, брат. Но преди това е имал сериал. Първи сезон. Да. Момчетите идва. А тази маша се може прави на 30. И. Да! Апси! Изкочиме се! Знам защо се надъхва, бе, мое. Знам защо се надъхва. Искава да бъде покидател. Апси! Изкочиме зърното, бе, за искам! Как може това да стане? Майко мила, много съжалявам! Айде, деца, идвайте, очакваме ви с нетърпение да гледате филмчето ни по кината. Ние сме детски контент креатори, правим контент за деца. Айде, деца, чакаме ви! Нека се... Пича, не си спестява! Пича, не си спестява! Съберем, за да можем заедно всички да гледаме зърната ни! Почва да ми бисва! Идвам да те... Кой гледа така? Бе, аз го правя, Фриц. Аз го правя. Е, дай, ама... Той гледа в тавана с очите надолу, брат. Това не го правя. Легенди или зрители, които установи в канала. Установи в канала и е се абонирали, точно дарихме 200 000 абоната, вече на 203 000, 204 000, не съм абсолютно, не си голям чак толкова често. Но ако сте нови, добре дошли. В момента, в който се абонира за канала, ставате една шибана легенда. И може да се абонират и за Марко, защото гоним 1000 абоната за него. Ау! Ще ги хванем. Сори.
Това са хора на по 30 и няколко години. Не, не, стига толкова. Изберете си в кой контакт да бръкна. Не мога повече! Тип ще били доп доп, твоята опашка. Кефи ме чепански, а ти е с малка чашка. Ти, ти, сияка русалка. Кажи отпред или на задната седалка. Можеш ли клетва да станеш ковра? Цял живот си оставаш ковра. Нямам право да я съдя, то вече във... Тук да се гмурна, нека да изпува. Чувствува ли си... Било ли те срамно, като гледаш нещо? Примерно, аз се спомням, че като бях малък, и примерно наши се гледа някакви филми, имало сцена, в които хората се целуват или правят не, какво срамно е. Или като гледам нещо мега ултра хипер кринч, почва ме срам и цакто гледам това. Мен това беше първия куплет. На първия куплет нещо е така вътре в мен се сгъваше. Сега това, брат, тежко. Марти ги разбира обаче, харесва ми. Да, аз ставам коментар на него. Те, като и е закодирано да е лека жена. Всички момичета са ти в краката. Обаче, бейби, само аз съм ти в главата. Айде! Кой ви излага, че тази песен е добра? Напълно честно ви питам. Да не би да сте питали Андо Студио да ви оценят песента и да ви кажат не-не и те да са решили да започнат пранк война с вас, като ви накарат да се изложите публично за 24 часа. Пак може и просто да сте били на друсане, като сте правили тази песен. Това също би било добро обяснение. Мен единственото обяснение. Единственото... Оу! Аз не мога разбера, пиджа просто не довижда. Да седя така през цялото време тук до края на клипа, брат. Не можеш нужда да помощ? Не, виж, така седят тарикатите, брат. Ама с много много събраничи. И отворена уста задължително. И партията започва, ние като влезем. Дано е сега, като се прибирам с колата, умра в някоя катастрофа. Не искам цял живот да нося спомена за тая помия. Това ще е просто мъчение. Ти си най-добрата рататата. Застреляй се, почва да ми писва. Само да ти кажа, брат, добре ще не ви я пусна тази песен, преди да ми кажеш за какъв реакшен ще правим. Аз... Защото щях да съм такъв, абе трябва да си помисля това. Да не искаш да участваш в това. Да. Вече ми хареса, така отпускам се малко, почва така да се завъртат нещата. Добре. Според мен Весо го е срамчен там, наистина. Не, момчето седи на... Ама виж, че гледам страни, бе. Аз наистина, ако някой ми сложи на детектор на лъжата и ми пита, какво е искрено ти мнение за Весо, аз, моето мнение ще бъде това, че аз наистина вярвам, че той не желая да е там. Може би са му платили. Чай бе, нали приятелката му участва в сериала. Да, или във филма, да. Иначе има драма! Ще трябва да се целува с някой друг, брат, така той ще бил. Дай ми целуването! То си има просто тялка. И какво значи не ме подкрепиш? Значи изгледи си част от това. Сеш? Той просто има ултиматума. Или участваш в русалките, или късваме. Защото Весо е по-силно с другите. Не знам. Това е само единствено предположение. Питай ми за мирисва. А това аз го казах между другото. Поне съм се напръскал с хубавия парфюм. А на мен знаеш ли на какво ми замирисва? На пот! Вижте, а знаеш ли на мен за какво ми замирисва? На уникално хубавите свещи, които са с аромати от soulscent.bg. Това са свещи. Не го пари, това е нали за подарък на 20 мишел. Ри трябва да изглежда добре. Тези свещи са от новият бизнес на моят монтажист Янис и неговата съпруга Меги. И те двамата ги правят ръчно. Напълно ръчно го правят всичко, декорират го, правят го и в момента може да си вземете свещи от тях, къстъм, само единствено за вас, с различни мириси, с различни миризми. И вкусове, сигурно. Не се яде. Да. С 10% намаление с промокод DIN10. Не съм сигурен колко време е доставката, тъй като всяка една поръчка се прави ръчно за хората, които се поръчали. Но мисля, че има секция в сайта, която е от вече направени неща. Така че ако желаете нещо по-бързо, може оттам да вземете, защото са с преференциални цени. Линк за SoulScent ще намерите долу в описанието, промокод DIN10. Мен, между другото, много ми харесва това, брат, защото подаряваш букет на приятелката ти, който не обяква. Който не обяква. Той идеята е, че може да вземете това като свещ, но не е нужно да го палите, просто да стои красиво. А и това е семейен български бизнес, така че ако желаете да подкрепите семейен български бизнес, направете го. Много сапорт за Янис, брат. Много сапорт. Космите на мишниците. Не знаеш ли, че колкото повече косно под мишниците се оставят, толкова повече пот задържат?
Тук не съм много съгласен с Кралски, защото аз също си оставям понякога по-дълги косми под мишниците, но не прекалено много и не нарочно, просто защото приемам се ги махам и трябва да са две седмици паси. И от време на време забравям. Много пътувам, не си взимам винаги с мен машинката и то просто се насъбира и повечето пъти забравям. Yes. Обаче е истина, че просто мирише повече, защото самите косми ги задържат повече. Но може би, че просто е забрал. Сега тук не мога да съм съгласен с този рост, но това е единствено нещо, което не съм. Аз съм чел, че е такова, че хвърля повече феромон. А да, а реално, обаче, ако имате мъжка миризма, жените яко връзват. Да, да, да. Се питате се, се капете, е. И дори да се къпеш, тя остава. И дори след като излезеш от банята, пак гониш на мърша. Не си представям каква смрадня около тебе. Махни тия джунгли, приятелски съвет ти давам, да видиш, че аз съм готин. Махни ги. Защото с тях освен тъп изглеждаш и мизерен. Пак сме на върха, всички са бесни. Само лаят и ни правят още по-известни. Но се обясняват на сериозно, се взимат. Те се комплексират, а мене само мотивират. О, тя са нали е русалка! Усещам как ми се дигна кръвното. Иване, моля те, не бъди толкова страшен, не ме наранявай. Какво ще направиш? Ще завържеш космите от мишниците около врата и ще ме удушиш, не моля те, не ме моля. Прекалено голяма алфа се срах бе от те, моля те. Изобщо не мисля за тях, а ги газя. На тяхно място и аз щях да се мразя. Той ме заряза. Значи ванката е способен да унищожи всеки хейтър по такъв начин. Нека позная, чувствал си се ето е така, докато си писал тази част от текста, нали? Ами има лоши новини. Те са, че колкото и да те гавееш, все още всъщност изглеждаш и така. Ало, да? Какво? Не мога да показвам снимки на женски полови органи в YouTube. Добре, добре, извинявам се, няма да се повтори, съжалявам. Кова съм тренче на всяка ви вижда. Добре се ме познават, завиждат и обиждат. О, това директно. Тук е право, няма кажа да отрека. Силно и завиждам, че нейните полови органи се разпространяват в интернет, а моите не. За всеки който от мен се вдъхновява. Таначкова цитата, хейто ме успокоява. Ами в тази ли е OnlyFansък? Не бе, те не е OnlyFansърка. А, просто някой е спорно. Тази. Да. Главната героиня. Е, таз, да, бе, ето успокавам вечно, Лили, спокойно, Лилечка. Много ясно дело. Ти си ми в главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси. Аз по време на време си мисля, че жените сами се експолдват, за да може някой да говори за тях. Някой го правят. Защото, брат? Някой го правят. Или на колко хора си пращаш снимките? Смисъл, да си ти като познаваш някой, мога прецениш малко му стара. То си е маркетингър. Да, си си започвам да се чува. Come on, baby. Кой го викна това дъно на човешката еволюция? Кой беше? Абе, всъщност, сега се замисля, това е доста добър код от страна на Лили Иван. Да извикат някой, който е даже още по-голям инвалид от тях, за да изместят фокуса от техния телк. Обръсни си мишниците, бе, по милиар! Нови екосистеми ли създавате всички там? Какво не ви е? Свърши ли това? Абе, хората, свърши ли хората, какво правят? Аз, защото не използвам TikTok и само от време на време някакви легенди ми изпращат някакви неща, така просто да ги погледна. И виждам, че просто някакви легенди и така в инстаграм просто погледи. Срещи се. Защото аз TikTok не посещавам, ама моят монтажист качва някакви работи в Бахмен. И да, при което аз не знам какво се чувствата в тази екосистема на TikTok. То там си отделен живот, разбираш, там си отделен балон. Защото моите неща в TikTok изобщо не гърмат, пък в Instagram има по 250 000 гледания. Което за мен така, че ме гледа 250 000. По-добре в Instagram, колкото в TikTok. Така че мога последите в Instagram. Имам 101 000 последователи. Но странно звучи, ма... 101k фолуери в Instagram, поведа време 102k. Наред, а то се чудя как и един път не се отдаме в туалетната, докато се завираше главата там. Не. Ами, мисля, че тази песен официално ме приключи. Примете това за официалния край на моя YouTube канал. Ами, мисля, че имате реакция слушал тук, за това няма много повече. Кралски, благодаря ти за... това видео, аз разбира се писах на Кралски малко по-рано към брат му, да знаеш, може ли ти реагирам на видеото? Той ка, да, ние с него сме си писали, той ми каже един от малкото хора, които харесва в интернет. Ева, Кралски. Как да в началото, един от малкото нови ютубри, които аз харесвам. И песента много добра. Супер е. Според мен, аз чух, защото The Voice още не се е пуснал. Аз май я чух даш. Чух я, ама май сънувах просто още.
Легенди, благодаря ви, че видяхте тази реакция. Наистина не съм правил реакция от години, поне дори може би от две години не съм правил реакция. Това е първата ми реакция от много време. И просто трябваше да го направим това. И на мене! Стел, живеем заедно в Тайланд, два месеца, заедно и с Лиза. И ще бъде уникално готино. Там ще диджействам, давам с него ще ютубваме, ще правим много работи. И смятам, ще бъде много готино. Така че, Марто. Айде, Матьо! Аз имам още два влога снимани, които са реално преди това видео, но ще бъдат качени след това видео, защото това е извънредна реакция. Трябваше нещо бързо. Не, аз викам, да, бързо бил, то е 30 минути. Да, ти казах, ние с тебе...